МВР е оттеглило искането НАП да провери журналиста Димитър Кинаров. Това стана ясно след поредното заседание на Софийския районен съд по делото на журналиста, който беше бит от органите на реда по време на протестите лятото. Искането на юрисконсулта на МВР да бъде проверен от НАП за плащане на данъци, за здравни осигуровки и да бъде проверен също дали съм член на Съюза на българските журналисти. Което, разбира се, е един абсурд, защото от 89-та година насам не е нужно един журналист да бъде журналист и да се казва журналист, за да е член на казионна организация. Това нещо, за което аз наистина не го виждам, за сплашване и за някакъв тип упражнение на натиск и дискредитация. 10 дни преди да бъде обявен служебният кабинет, МВР иска от НАП да провери журналиста. Кинаров води дело срещу органите на реда за ареста му в нощта срещу 3 септември. Не, бях прибит, арестуван с белезници на паважа дълго време, въпреки че, както знаете, и много пъти съм го заявявал, се идентифицирах като журналист, дадох си журналистическата карта, това не помогна. И в крайна сметка, след няколко часа бяхме откарани с няколко души в пето районно управление. На днешното заседание бяха изслушани свидетели, назначена е и експертиза на видеоклип от задържането. Не мога да кажа, че съм били, но ме натиснаха с коляно в ребрата. После ме болеше 2-3 седмици. Самото Министерство на вътрешните работи, като не са издали заповед за задържане, оттам нататък сега трябва да доказваме, че е имало фактическо задържане. Следващото заседание по делото на журналиста е насрочено за края на юни.